Здравейте! В днешното ни обсъждане ще погледнем как психологията, вече не е нещо затворено само в университетите. Ще разгледаме едни материали, които описват как съвременното онлайн обучение прави тези знания достъпни за всеки. По-конкретно, ще видим как подходът на Европейска академия за психология и приложни науки отваря врати към практическата психология. Да, това, което веднага прави впечатление, е гъвкавостта. Много се набляга на това. Обучението е изцяло онлайн, самостоятелно. Представете си, учи си със свое темпо. Без някакви фиксирани графици, лекции, това наистина позволява адаптация. И не само във времето, доколкото разбирам, защото се споменава, че няма географски ограничения. Демек, дали си в София, в Виена или някъде другаде. Точно. Стига да има интернет. Да, интернет връзка и си готов. Това звучи, супер удобно за хора с по-натоварен график. Знаеш, работещи, родители. Абсолютно. Да, студенти също. И тук идва ключовия момент. Според мен фокусът е върху приложната психология. Не говорим само за суха теория, нали? А за знания, които можеш да използваш. В работата, в личните отношения? Да, за да разбереш по-добре децата си, да речем. Или пък клиентите, ако работиш с хора. И виждам, че има доста голямо разнообразие от теми. Не е просто обща психология. Споменават се педагогическа психология, това за ученето, нали? Да, как учим най-добре. Арт-терапия, това пък е интересно с творчеството. За изразяване на емоции. Психология на здравето, консултативна, развитие в ранна детска възраст. Доста неща. Значи изглежда подходящо и за хора, които тепърва започват, и за такива, които вече са в сферата и търсят нещо ново. Именно. И също е важно да се отбележи, според информацията, кой стои зад тези материали. Разработени са от практикуващи специалисти, психолози, психотерапевти с реален опит. Това е добре. Значи не е само академично. Точно. Това би трябвало да гарантира, че нещата са актуални и наистина практически насочени. Дори пише, че съдържанието се обновява според новите тенденции, като психичното здраве в дигиталната среда, например. А самия процес, как става записването, ученето? Изглежда доста улеснено. Бърза регистрация, веднага получаваш материалите и нещо важно, няма го това изпитно напрежение. Това е голям плюс за много хора. Премахва стреса. Определено. И въпреки, че е самостоятелно, не си съвсем сам. Има достъп до академичен екип, за подкрепа, за въпроси. Това е важно. Дава някакво усещане за сигурност, предполагам. Накрая, след като приключиш, получаваш сертификат, описват го като документ с академична и професионална стойност. Ясно. А освен за работа, споменава ли се нещо друго? За личностно развитие, например? Да, това също се набляга, че много хора минават курсовете просто за себе си. За себепознание, за справяне с стрес, да си изградят по-добра самооценка, такива неща. Разбирам. Значи може да е полезно и без да търсиш директно професионална реализация. Точно. Или пък може да е една първа стъпка. Преди да решиш да запишеш нещо по-сериозно, или ако искаш да работиш в НПО сектора, да речем. Добре, като обобщим всичко това, какво излиза? Имаме онлайн обучение по психология, което предлага голяма гъвкавост. Да, достъпност от всякъде. Практически знания. И то поднесени от експерти. Премахват се бариерите на времето, на географията. И в същото време имаш качествено съдържание и подкрепа. Наистина звучи като нещо повече от постокурс. Описанието го представя като възможен инструмент за израстване. Дори се намеква за потенциал за някаква по-дълбока трансформация, разбиране на себе си, на другите. И това повдига един интересен въпрос, може би за размисъл. Като се има предвид този фокус върху приложимостта, ако можеше да се избере само една област от тези, които споменахме, примерно подобряване на комуникацията в семейството или пък разбиране на динамиката в екипа, коя ли би донесла най-бърза, най-осезаема полза в собствения живот на човек? Така, като тема за размисъл.